Опитваш да правиш близки движения, ти атакуват страх ли? Имаме една на ръката. На ръката имаме десети. Нищо, няма това. Много се. Ето, Значи викаш да не мърдам като не идвам. мърдай. Сега отваряме кошера малко да го подхраним. Сложили сме вече. Опа! Сложили сме вече магазина. Обезпаразитихме ги. Това е малко силен кошер. Махаме остатък от храната, която останала малко. Смели сме нови 3 рамки. Добре, дайха на бълновата решетка. Ето. Сава халиманова решетка, за да не се качва майката горе, ама трябва да погледнем и дали е горе. Бутни машината. Хубаво погледте. Да поразгледаме, да видиме. Да не е тук някъде майката се е качила. Май много да ги раздразна. С една ръка нищо не става. Ако обичаш да си прави ключ, ще да ръчим. А така. Сложена питка за нозема. Има и кафял. Нощче? Не, това е тук. Той го даде серго на мен. И отдело витаминна питка ще сложим. И тия кафяви. Половинка на единия, половинка на другия кошер. Имаме да са само два. Ради го тук по средата. Долу на папката. Харесвам ви, не ви мрази. Ама ме е страх от вас. Ама къде ще я сложиш тази питка? Добре. То можеш и под решетката. Но пити починали са да изграждат. Също дам и другата. Ето я и другата питка. Витамини и протеини. Аз една съм взела тук, държих една. Малко е хладничко, някъде към 4 градуса. Това са малко нервни. И да видим с тази подхранка как ще тръгнат. Абе, са добре се развиват. Живи и здрави. Гамела съм ви светезме. Не от Иерусалим, какви искате.
Това е за сега, Айде. драги зрители. По-натам ще ви покажем още. Нещо тази питка обаче надига. Нека си я служим отдолу, ако се разлетеха. Сергей. Фотографа, ако обичам. Да. Ами лютиме ги тук, зор да ни отива. Добре, чао за сега. Да гледам.